И така, какво става, хора? Съм Роза, добре дошли в следващия клип на FIFA 17. Кариерата ни с Бохум. До този момент нещата се развиват перфектно за нашия отбор, както в Шампионската лига, така и в Бундеслигата. В момента ние сме временния лидер и се изправяме срещу Байер Леверкузен, които започват този сезон изключително тежко, както... няма да ви го покажат, но дори не са в топ 10. Все още нямаме победа срещу, така да се каже, пряк конкурент от топ 6. Ако Хофенхайм ги считаме за тях, значи имаме за такъв конкурент или Хамбургер. Също с... не, като цяло много добре се развиват нещата, ако трябва да бъда честен. Победа срещу Хофенхайм, победа срещу отборът на Хамбургер и то като гост с 3-0, чудесно. Не успяхме обаче да си вкараме голове с Борусия, Дортмунд и Шалке, което от друга страна е много хубаво нещо, тъй като това показва, че защитата ни е на изключително добро ниво в началото на този сезон. Само два допуснати гола в тези 5 двубоя, като дали при положение, че сме играли срещу Дортмунд и Шалке. Единият от Санкт Паули, де? И сега се изправяме срещу Леверкузен. На този стадион смятам, че не сме побеждавали никога. Ето го нашия състав, същият от матча срещу отбора на Порто. Смятам, че има потенциал този състав. Клемент се завърна между другото в състава, вече не е контузен. Не знам обаче кога ще го пуснем, защото конкуренцията е убийство на Лайтнер на негова позиция. Просто много, много тежко. Добре, да започваме. Леверкузен, да видим дали те ще ни... победят? Надявам се, не. Не искам да губим този сезон, но каквото стане. Именно Максимилиан Майер ще изпълнява този пряк свободен удар. Ето го удрата. Макс Майер! И имаше рикошет всъщност. Какво става? Зули не успява! Браво на Лено! Може да бъде разочарован футболиста на Леверкузен определено. Ох, направо Зули беше премазан тук. Забави се отново Дузек в тази ситуация и това може да е много опасно! Лено спасява отново. Перейра. Продължава да владее Перейра! Тук спасяване на Бернт Лено и топката е изчистена. Тук имаше между другото удар на Леверкузен. И мисля, че имаме контузия в състава Хофман. О, това не е добре. Принудителна смяна. О, каква грешка в защитата и какъв късмет! О, не, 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 не. Не е така, не е така. Не знам кой беше това. Мисля, че Гинтер, ох, тук направо ни се размина. Шварц! Ще успее нашия душа да вкара! Е, няма удар! Виждате, не е толкова лесно, колкото изглежда. Край на първата част, Леверкузен определено са по-добрия отбор. И така мога да съжалява, че не водят в резултата, но наистина трябва да се постегнем, не можем да си подарем пасовете, не може да изнесем, просто трябва да задържим малко повече топката и мисля си, че нещата ще се получат. Хофман за жалост излезе принудително и ще трябва да довършим матча без него, така че до втората част. Браво на Шварц, чудесно се справя Шварц, удар на той Харт и това е 1-0! Какво направи той Харт от то много, много неудобен ъгъл? Казах ви, десният му крак е просто смъртоносен и е резултатът е вече открит на... Браво на Шварц! Браво на Шварц! Вижте колко малък ъгъл, голям късмет изкарахме тук. И ето, че побеждаме на Леверкузен на техният стадион. Направо невъзможен удар се получи реално. Невъзможен за спасяване, толкова скъсен ъгъл и голям, голям късмет. Браво на Той Харт. Страхотен пас сега към Йохан Гайс, който този път обаче разочарова изключително много с този удар. Ново Майер, да видим какво ще направи. Удар... Оу! Деларави продължава! Възможност сега за Леверкузен и какъв пропуск на Барера! Оле-ле-ле! Не им върви на Леверкузен днес и слава богу! О, господи! О, господи, това не мога да го повярвам! Малко така преспивно темпо в наказателното поле на Леверкузен. Не знам защо така се получи! И спасяване на вратара на Леверкузен. Имаме 15 минути, хора. Ще успеем ли да задържим тази предина и да вземем трите точки?
толкова ще са ценни на този стадион. Дуцек ще бъде изчакан тук да видим ще има ли завършек на този... Край! Край! 2-0 и край в този забой. Ще вземем трите точки и първа победа срещу голям отбор в немската Бундеслига. Вече дори няма защо да се бъдат в атака Леверкузен, освен ако не искат да рискуват да стане още по-зле, но Дудзяк заслужаваше този гол. Отличен играч е той и ето че ще вземем победата от Леверкузен. Ето го и центрирането на втора града, възможност Шварца се справи тук. Пасът е към Мориц Лайтер, който шутира. И ако беше вкарал отново за 3-0, това ще да бъде направо лудница. Йохан Гайс опита се да шутира. И това е край на този двубой. Изключително ценна победа, дами и господа, като гост на Леверкузен. Ето тук си пролича нашата сила. Не са във форма Леверкузен и успяхме да ги победим, въпреки че определено имаха повече шансове от нас сякаш. Но това нас не ни касае, тъй като миналия сезон, ако се срещате, имаше мачове, в които просто само с един гол успяват да ни крадат точките. Така че напълно съм доволен от това голяма победа. Байер Леверкузен Бохум 0-2. И за огромна жалост Андре Хофман е контузен за 2 месеца. Много жалко между другото, защото го ползах в по-важните мачове, но в крайна сметка и четиримата ни защитници са на едно и също ниво, деца вика. Класирането, както виждате вече, поведохме с цели 3 точки, а пък Фрайбург, както виждате, дори застанаха на втора позиция. Това е много интересно, много силно започва сезона и за тях. Байер Мюнхен вече се изкачиха на петата позиция. Какво друго да видим? Леверкузен на дъното, хора, виждате. Един равен и 5 загуби. Ужасяващо започва за тях сезона. И сега нека да се насочим към много важен за нас матч. Новоновия посрещаме Байер Мюнхен. Ето ни и Новоновия, където посрещаме Байер Мюнхен. В момента се намират на пета позиция. А ние сме първи времените лидери, наистина много впечатляващо представяне в първите кръгове на този сезон. На това, което искам да кажа между другото е, че миналият сезон срещу Байер Мюнхен тук на Вановия беше изключителна драма, ако се сещате. Победихме с 2-1, като гола беше около след 90-та минута, 92-та-3-та минута, наистина беше страшна емоция. Тогава си казахме, окей, може би имаме шанс за титлата, но просто Байер Мюнхен бяха прекалено силни през изминалия сезон. И отвяха всякаква конкуренция, не само в Бундеслигата, но и в Шампионската лига. Само в Купата на Германия не се представяха добре, а пък за Суперкупата на Европа победиха Манчестър Юнайтед, които спечелиха Лига Европа. Виждате колко е висок Зуле, направо истински гигант. Дано се справи днес той с Мюллер. И какво да кажем друго? Ще бъде интересно. Само след 2 дни имаме мач с Ливърпул. Така че да започваме и да видим ще успеят ли нашите момчета да се преборят с Байер Мюнхен. Тиаго Алкантара, страхотен финт на Тиаго! И вижте Лено! Погледнете реакцията на Лено. Спаси невероятно опасен удар тук. Браво на Бернт Лено. Артуро Видал сега отново има шанс. Артуро, блокиране удара. Тиаго Алкантара, възможно сега за... Не видях кой. Дъглас Коста, мисля. И 8 минута Байерн отново ни атакуват. Действащия шампион в Европа. Или това е Куинси Промес, може би. Пасате към Екштайн. Удар на Екштайн. Това е 1-0. Повеждаме Байер Мюнхен в 14-та минута с безкомпромисният удар на Екштайн. Изчакахме тук, ето вижте как се включи, изпуснаха го тук и това е 1-0. Мануел Нойер направо не видя удара на Екштайн и ето че повеждаме. Мисля, че не за пръв път, но наистина впечатляващо представяне в първите 15 минути. Страхотен пас към Джанлука Галдино. О, възможно сега Нойер спасява този път. Може би Галдино трябваше да потърси друго решение на тази ситуация, но все пак въпреки всичко много добре се обърна и шутира веднага. Точно така трябва. О, какъв пас само към Макс Майер. Макс Майер ще вкара ли? Да! Страхотно са до кръви, извинявам се. И това е 2-0 за Бохум срещу Байер в 41-та минута. И мисля си, че сега имам готова чувство. Не знам дали съм прав.
но сякаш даваме. Вау, какъв пас на Екштайн! И хладнокръвието на Макс Майер пред Нойер направо смръзи вратата на Байер Мюнхен и доведе до 2-0. Мисля си, че можем да подадем заявка за нещо повече този сезон наистина. Първи гол за Макс Майер през този сезон за Бундеслигата. Сега обаче Томас Мюллер има възможността да отбележи! О, Мемфис Депай! Връща един гол в края на първата част. Не трябва да се подценяват. Байер Мюнхен в никакъв случай. Само на нашия стадион допускаме голове. Като гост нямаме допуснат гол, но много красиво попадение. Вау! Е, 2-2 на 1 и ето че Байер Мюнхен веднага връщат интригата в този забой. Ще трябва да бъдем изключително предпазливи. Макс Майер! Възможност да... Ще имаме ли трети гол? Да, Дахут! Трета идея! Край! Не мога да повярвам! Срещу Байер Мюнхен играем действащия шампион на Германия и носителята Шампионската лига и Суперкубата на Европа. През първото по време се сгромоляса. След цели три гола от Бохум. Е, това е вече нещо ново. Ще има ли край? Да. Ето е свирката. Ето го и сигнала за краята първата част. А, не знам какво да ви кажа. Ако успеем да победим Байерн, мисля си, че напълно ще сме способни да победим когото и да е в Европа. А наистина в момента даваме сериозни очаквания. Нека да видим обаче втората част. Има доста до края. Права сбор сега за Екштайн. Продължава да води Екштайн. Центриране! Спасяване! Какво става тук? Жесток карамбол. Добър пас сега към Екштайн. Ще приключи ли всичко? Това беше слабо изпълнение. Слабо изпълнение на Екштайн. Вече се попритести то. Не знам. То направо се по-зле става всичко. Независимо, че резултатът е 3 на 1 за нас. Центриране. Възможност сега за Гинтер. Екштайн тук за малко също. Възможност сега за Байер Мюнхен. Ето го и центрирането. Тиаго Алкантара пропуска. По-точно спасяване на Лено. Сега Байер Мюнхен ще хвърлят всичко. Ясно ви е това. И в една от контратаките. Жалко, че нямаме Тойхарт на върха на атаката. Екштайн не е толкова бърз, но тук още влезе на Бри. Махмуд Дахут отнема тази топка. Да видим сега топка как ще бъде разиграна тази ситуация. Пасът е към Екштайн. Той подава към Лайтнер. И Лайтнер показва класата си. Сам срещу Нойер. И отново отбелязва след като влезе като резерва. 4 на 1. Ако трябва да призная, това нещо се случи през 2002 година, когато за пръв път гледах футболен матч, имам чувството съзнателно. Тогава Байер Мюнхен победи Бохум с 4 на 1 и казах, фен ще съм на Байер Мюнхен. А днес имам възможността във FIFA с Бохум да победя Байер Мюнхен с 4 на 1. казах ви, страхотно. Серж Набри продължава Набри да владее. Възможно за Набри право в ръцете на Нойер. И така, хора, приключваме с този двубой. Байер Мюнхен, действащия чемпион на Германия, както и носителята Шампионската лига, се сгромоляса на Воновия и това е най-великата ни победа, бих могъл да кажа. 4 на 1 срещу Байер Мюнхен. Виждате как вдигнаха класата тези играчи. Някои се доразвиха. Виждате Лайтнер, Галдино, Шмидт. Базе също така много добре се развива. Изобщо, вижте как се дигна класата. Макс Майер, Дахут, Гайс. Също брилянтни играчи, Зуле. И така, крайен резултат. Бохум Байерн 4 на 1. Не мога да го повярвам дори. Дали пък наистина този сезон няма да е нашия? Нямам никаква представа. Но както виждате, изпратихме Байерн на 8-та позиция. А ние сме смело на първата без загуба. Единственият отбор в седмия кръг без загуба до този момент. С цели 14 вкарани гола и 3 допуснати. Обаче ще бъде тежко, хора. Ще бъде тежко. Видяхте Шалки и Дортмунд. Много голяма съпротива. И общо взето, ще изчакаме, ще видим и да се надяваме обаче да продължаваме с тази брутална форма. И така, добре дошли на Anfield. Ето една от интересните анимации определено. Днес се изправяме срещу Ливърпул. Трети кръг от група С.
Като бих могъл да кажа, че дори Хиксът тук ще бъде добре дошъл за нас, тъй като Ливърпул са основен конкурент и всяка една точка като гост е добре дошла. Победихме Порто с 4-1. Нали така беше? Мисля, че да. Така че почти сме ги елиминирали, но все още не се знае нищо. Естествено, трябва да внимаваме в този добой, само да не загубим. А пък защо да не очакваме и Копенхаген да несат така лека изненада? Мисля, че те ще са гости в момента на Порто, обаче трудно ще стане. Видяхте Юрген Клоп, ето Кариас, Клайн, Ловрен, Матип, Морено, Лукас Лейва, Стюарт, Емре Джан, Мане, Ориджи и... О, Ериксен! Купили са Ериксен, вау! Е, това ще бъде интересно. Много, много силен състав. Безспорно, фаворита за спечелване на нашата група, но така ли е реално? Дали машината, немската машина не се е задействала вече? Ще разберем в този клип, естествено. Ето го и нашият състав. О, тук атмосферата е брутална. Той Харт на върха на атаката. Уайтър ще го подпира отзад. И да видим, хора, започваме. Ливърпул срещу отборът на Бохум. До момента не ни върви срещу английските отбори. Да видим, ще причупим ли кръка. Възможно за третата минута. Трета минута е възможно за Ливърпул. Сега тук има малко. Трябва да си изчисти топката веднага. Браво, точно така се прави Шмидт. Ето го центрането. Ще успее ли? О, тук не се справят защитата на Бохум. Не се справя възможно. О, за Лукаш. Лейва и пропуска с тази прекрасна странична ножица. Но и беше флено също така. Така че трудно ще да влезе. Включи моторетката. Центриране на Бри. Възможно сега за той Харт и Кария спасява. На Бри има опит в Англия. Поне това е хубавото нещо. Но тук той Харт наистина. Браво на Кария. Страхотно спасяване. Шмидт. Удар на Шмидт отдалеч. Възможно сега за Ливърпул. Тук Лено със спасяване, ако не се лъжа. Браво. Много добре. Реагира тук. Не знам също. Защото се представя отлично, обаче тук не се разбраха футболистите. Бохум няма начин. Край на първата част. Достоен противник са Ливърпул. Определено е трудно да се играе срещу тях. Много интересен двубой се получава. Да, няма толкова положение, но... както съм ви казал, понякога е доста интересно да гледате и тези силови двубои. Страхотно първо по време и за двата отбора. Да се разделят на почивката при резултат 0-0. Добър пас сега към той Харт, който пропуска. Това беше много добро. Много добро изпълнение от той Харт с деснячката и направо застреля Кариас. О, Шварц тук изпуска своя човек. Ериксен сега. Центриране. Възможно сега за Ливърпул! 1-0! Диво Куриджи повежда Ливърпул напред в резултата. Невероятна атака за Ливърпул. И ето че повеждат англичаните. Наистина много, много добра атака. Добър пас сега към Макс Майер. Оооо, пропуск срещу Кариас. Оооо, очаквах класата на Майер да си проличи в тази ситуация. Не, че нямаше, но не мога да вярвам, че не вкарахме. Той Харт, какво ще стане тук? Какво стана аут? Ще ни даде ли съдята още една възможност? Не. И така, хора, за първ път губим официален двубой от началото този сезон. Честито на феновете на Ливърпул. Но ето че се потвърждава, че срещу английските отбори играем трудно. Въпреки че се чувствах наистина като Байер Мюнхен в Шампионската лига, именно да мачкам съперника си, за жалост накрая да не вкарат гол. И така, Диво Куриджи бе човека, който отбеляза за Ливърпул и носи така ценната победа в битката за първата позиция в група C на Шампионската лига. Но има реванш на Вуновия и се надявам поне той да бъде взет. В крайна сметка, Ливърпул, Бохум 1-0. Порто победи Копенхаген с 1-0 и по този начин
Нещата в тази група наистина се заплитат. Като виждате, ние сме на втора позиция с 6 точки. Хора, много як епизод беше това. Победихме Леверкузен, победихме Байер Мюнхен, но май не станаха прекалено множко класните съперници. За следващия път започваме първо с гостуване на Борусия Мюнхен Гладбах. Знаете, стадион, на който също мисля, че нямаме победа. Много трудно играем там. След това гостуваме на Хофенхайм за купата на Германия. И накрая ще завършим с... трябва да им отмъстим на Волсбург домакинство. Така че това е, хора. За Бундеслигата трябва да продължим каквото и да ни струва. Надявам се да успеем по някакъв начин да победим Борусия Мюнхен Гладбах. Ще се видим вече на следващия клип, хора, за тогава. И бъдете здрави!